Много искам да ви представя проекта, който започнахме с Капка. Ние ще работим по една нова методология, която се нарича Persona DOS. Тази методология е създадена в Щатите в далечната 1950 година и след това е била разпространена от англичаните на нашия континент. Подробни инструкции за методологията можете да намерите ето в страница Методология Persona DOS, представяне и ето тук е нашата методика, по която възнамеряваме двете градини да работим. В тази методология е включено създаване на кукли, които са горе-долу на ръст, колкото едно 3-годишно дете, примерно 90 см. Все още ние не сме започнали да ги изработваме тези кукли. Първият момент, първото нещо, което ще направим, е да изучим принципите и начините на работа с тези кукли. Така че, ако, Пене, ти проявяваш интерес към работа с кукли, високи 90 см, 1 см, 1 метър, но трябва ти да изработиш тази кукла или да си я поръчаш от Африка. Тази кукла без поръчката струва 50 евро. Ако проявиш интерес, можеш да ми напишеш в eTwinning или в момента в чата можеш да ми напишеш дали представлява за интерес за теб работа с кукла, която е голяма долу-горе колкото 3-годишно дете. Но исках да ти кажа, че тази методология е така направена, децата да могат да се идентифицират с куклите като реални герои. Тоест, куклата е жив човек със свое име, фамилия, семейство, братя, сестри, къща, говори езици, харесва, не харесва неща, изпитва трудности, има приятели, има проблеми, няма проблеми, има слухов апарат, има патерица, има очила. Тези кукли са много специални и те присъстват единствено в самите часове, когато работим с тях. След това тази кукла си отива уж в своето семейство.